Ще настроим NetBeans 6.8 за работа с C и C++. Отваряме NetBeans и в командата Tools, Options избираме C и получаваме съобщение, че не разполагаме с компилатор. Необходимо е да свалим компилатор, за да можем да пускаме програми на C. Съобщението, което получаваме, ни дава да разберем, че причината, за да не можем да пуснем C, е първо, ако вече разполагаме с компилатор, неподходяща настроен на системна променлива за пътя. И евентуално, ако се нуждаем да свалим компилатор, бихме могли да посетим този адрес, за да направим това. Отваряме браузър, пействаме адреса и попадаме на сайта на NetBeans, откъдето търсим място, за да свалим компилатора. Необходимо е да бъде свален най-напред един сетъп. Ето го тук. Запазваме и започва инсталацията. Това е мястото, където ще инсталираме компилатора. Избираме огледален сървър за сваляне. След инсталацията, от тук трябва да подберем кое точно да свалим. Ще следим указанията, дадени в сайта, а именно C компилатор, GCC, G++, C++ компилатор и GDB. Сега трябва да подберем необходимите компоненти. Интересно е, че когато изберем част от споменатите в списъка вече, се отбелязват и някои други. Ето, например, това е CMake. Надолу е отбелязан C компилатор, C++ компилатор. Допълнителни позиции са отметнати и GDB дебугера. Сега надолу търсим Make. Да, ето, това е Make, отметнато е и следва свалянето на тези добавки и инсталирането с Next. Това продължава известно време, затова ще спрем записа. Инсталирането е завършило. Сега трябва да проверим дали на Tools разполагаме с C компилатора и евентуално да посочим. Виждаме, че в момента все още нищо не е отбелязано. Имаме бутон Add добавяне, който ще използваме. Browse ще потърсим на устройство C в папката CYGWin. Избираме bin. OK. И сега вече виждаме, че разполагаме с компилатора, разполагаме с Make,
и бихме могли да пробваме пускането на първата програма на C++. Преди това трябва да проверим, да настроим системната променлива. За тази цел е необходимо да отворим контролния панел и да намерим System. Това е пътя, който трябва да запишем сред останалите пътища за претърсване. Отворен е контрол панел, отиваме на System and Security, отиваме на System, отиваме на Advanced System Settings, отиваме на Advanced и на Variables и от тук в горната част са променливите за текущия юзер, а отдолу за цялата система. Добавяме нова, написваме името на променливата и пътя до нея. Окей. Да, ето записана е тук. Окей. Окей отново. И сега да проверим дали инсталацията вече работи коректно. Съветите от сайта на NetBeans са, че трябва да пуснем един примерен проект от готовите проекти. Връщаме се към NetBeans, файл, нов проект, C++. Тези са, това са възможностите за създаване на нов проект, back назад. От съществуващ, но ние все още нямаме. Cancel. Да опитаме отново да намерим примерните проекти. Welcome и Finish. На Source можем да видим Source кода, който всъщност искаме да пуснем. Това е нашата програмка, която в един цикъл вади някакви текстове на екрана. Отиваме с десен бутон да потърсим Build или от Run Build Main Project Successful. Да опитаме с Run. Нашата програма е изпълнена. Получихме разпечатки на един масив. Натискаме Enter, за да затворим.